почти пълна до крайен предел. Хубаво време, така че всички условия да наблюдаваме един много хубав матч са на лице. Начало на този двубой. Пирин започва от центъра срещу домакините от Ботев Пловдив. Доста бързо загубиха точно изпълнение, което обаче не бе никакъв проблем за Кивейт Ханкич. Възможност за Мохамед Брахими, който отправи веднага подаване. Топката стига до Елвис Манул. Удар от оръжието, което доскоро бе много опасно с зеления екип. Мохамед Брахими проби много добре. Комбинира с Димитър Тонев. Той без да се бави намери Елвис Манул. Неговият удар обаче премина покрай вратата на Янко Георгиев. Редара бе всъщност бе човека, който отправи това подаване. Не успя по най-добрия начин Елвис Манул да оцели топката с левия крак за Ботев Пловдив. Тонев или Емануел Токо. Токо с левия крак над стената избива Янко Георгиев. Реши да търси вратарския гъл. Емануел Токо. Може би очакваше това Янко Георгиев. Техничен удар, който не бе чак толкова силен. Дали тук щеше да влезе топката във вратата или щеше да се опира, връща се Николай Бодуров много бързо. И за момент се справи с ситуацията. Брахими обаче в наказателното поле вече. Подаване за Пако на Те 1-0. За Ботев Пловдив. Асистенция на Брахими срещу бившия му отбор. А Пако на Те с не чак толкова лесно изпълнение успява да открие резултата. 20-та минута на матча Ботев Пловдив Пирин 1-0. Атака за Ботев Пловдив след като топката бе близо до наказателното поле и за момент в наказателното поле на канарчетата при изпълнението на ъглови удар. Брахими с много бърз рейд подаване към Пако на Те, който въпреки наличието на футболист на Пирин, това бе Александър Дюгеров, успя да се възползват от личната си. Спасен същото важи и за Пако на Те. Виждаме, че през центъра се опитват канарчетата да атакуват. Шанс обаче за Микрецкис. Един на един с Ван Хертън. Ще успее ли да шутира Микрецкис? Спасяване през Офьордано с възможност за добавка. Нямаше да има гол, ако той и се бе разписал, тъй като бе вдигнати флага за засада. Но че Чеврил Микрецкис показа, че Пирин може да бъде опасен в атака. Ето тук добре си нагласи топката на десния крак. Отправи удар и Хидеят Ханкич се наложи да избива. Отново обаче Ботев отнема топката. Шанс за Елвис Манул. 2-0 за канарчетата. И пак защитата на Пирин прекалено бързо загуби владението на топката. От това се възползваха футболистите на Ботев. Джеймс е това с прекрасно подаване. За четвърта минута отбора на Желко Копич играе превъзходно. Ето тук Джеймс е то по перфектния начин отне топката. Може би бе разконцентриран на футболиста на Пирин. Подцени ситуацията на Шоколаров и с едно докосване Елвис Манул просто плъзна топката покрай Янко Георгиев. Ноди и вратаря на Пирин с дълъг пас да търси някой от футболистите на Орлецата в предни позиции. Топката е много бързо на загубене. Шанс за Брахими с едно докосване. Той центрира към Емано, но само за броени секунди Ботев Пловдив успя да отнеме топката. Защитата на Пирин бе разсечена с това подаване към Мохамед Брахими. Отлично центриране на играча с френски паспорт към Емано Токо. Той обаче с левия крак не успя да оцели врата. Тъй като имат необходимите изпълнители, просто в този матч нещо липсва за отбора от Благоевград. Тонев отлично комбинира с Етоа. Сега Токо сам срещу Янко Георгиев и отново пропуск от изключително чисто положение. Правания и чиста ситуация за Емано от Токо тук. Можеше да търси подаването към Елвис Манул. Буквално на празна врата щеше да се озове Елвис Манул. Леко егоистична проява от
към Бодуров. Отново Цонев. Грешно подаване, пресечено от Димитър Тонев към Елвис Мано. Трихолова комбинация за Ботев, която завърша с трето попадение. Дело на Емано Току. Този път Току се разписа след асистенция на Елвис Мано. Превъзходно ефективен отбор на Ботев Пловдив. Радослав Цонев сбърка на Ботев Пловдив. Оставаше просто топката да бъде търкуната в мрежата на Янко Георгиев. Без никакво напрежение Ботев Пловдив стига до трети гол. Венцислав Бенгюзов и Радослав Цонев не успяха да комбинират в тази ситуация. Опита всичко Цонев да поправи тази грешка в центъра на терена. Но тази скорост, която показва Ботев в днешния матч за наказателното поле, може би щеше да бъде доста по-трудно. Но сега Цонев има добра възможност. Цонев с десния крак. Шут на Цонев във вратарски удар. Спасяване на Хидеет Ханкич. Реши Цонев да не се опитва да прехвърля стената. И потърси и изненадата за вратаря. О, Ханкич. Успя да види, предказа се да шутира. Едно попадение има Велев с екипа на Пирин. Той дойде в последния кръг на миналия сезон. Тогава след корнер срещу Ботев Враца. Радослав Цонев. Центриране. Андрей Йорданов с глава. Гол. Пирин връща един гол в 70-та минута. Много добро центриране на Радослав Цонев и с глава. Влезли като резерва. Андрей Йорданов намалява резултата. Подаването на Цонев бе отлично. Вижте движението на Андрей Йорданов. Той проследи топката, излезе пред Яспер Ван Хертам и по много добър начин прати топката във вратата на Хидеят Ханкич. Проблеми за Николай Бодуров, който явно е получил разтежение. Това ще наложи още една принудителна смяна за Красимир Петров.